Здравейте, скъпи приятели! За днес съм ви подготвила една лесна рецепта за постни спаначени сърми. Необходимите продукти са 150 грама печурки, половин кафяна чаша ориз, 1 морков, глава лук и връзка пресен лук, както и спанак, като листата трябва да са по-големички, горе-долу колкото една длан. Предварително измиваме и накисваме ориза за около 30 минути. След което продължаваме с приготовлението на продуктите. Обелваме хубаво моркова, нарязваме го на тънки ивички, след което го нарязваме на ситни купчета. Рецептата е много лесна, за кратко време може да си приготвите вкусно и леко хапване, много подходящо за пролетните дни. Обелваме си една средно голяма глава лук и отново нарязваме на ситни купчета. След което преминаваме и към нарязването на гъбките. Има различни начини за почистване на печурки. Някои ги мият, което не го препоръчвам. Други ги овалват в брашно, след което хубаво ги изтупват, за да могат да паднат пръста и бокулчетата. Аз лично махам пънчетата и обелвам с тъпоносче горната ципичка на всяка гъбка. Отново нарязваме на ситни купчета. Освен за основно ястие, спаначените сърми са много подходящи за гарнитура към едно добре изпечено агнешко, свинско месо, а защо не и пилешко. Пресният лук също нарязваме наситно, като дори може да използвате и цялата зелена част от перата. В малко мазнина първо запържваме лукът и моркова. След като поумекнат, ето виждате как се е сменил и цветът на олиото, добавяме гъбите и отново запържваме. След като гъбките сменят цвета си и хубаво поумекнат, можем да добавим и накиснатия предварително ориз, заедно с водичката, в която е киснат. Разбъркваме хубаво, намаляме котлона и оставяме така, докато водичката хубаво се изпари. Докато оризът се готви, в гореща вода потапяме всяко едно листо спанак за 1 секунда, за да може да поумекне. Целта не е да се свари, а просто да бъде по-лесно навиването на сърмичките. Спанакът, разбира се, е предварително почистен и измит. Виждате как ориза е набъбнал. Ако все още не е достатъчно сварен, долейте още малко водичка и го оставете така на бавен огън. След като се свари до пълна готовност, може да добавите и пресният лук. Отново разбъркваме и оставяме сместа да се охлади, след което можем да преминем вече и към навиването на сърмичките.
Малко преди да махнем от котлона, подправяме с черен пипер, сол и джоджан. Сърмичките се навиват много лесно. Слагаме едно спаначено листо на дланта, слагаме малка част, около една лъжица от сместа, завиваме двата края и навиваме сърмичката на ролце, като се застъпват краищата. След като навием всички сърмички и нашата смес е свършила, изливаме малко водичка в тиганчето, в което сме готвили, обираме хубаво мазнината, която е останала и изливаме отгоре върху самите сърми. Печем предварително загрята фурна на 180 градуса за 10-15 минутки. Опитайте рецептата. Ако ви допада, ще се радвам да се абонирате за канала. Благодаря ви за вниманието.